Здравейте отново, аз съм Жени Марчева. Кой е виновен за последните кървави атентати в Турция, отнели живота на десетки хора? Наистина ли е готов турският президент Реджеп Ердоган да даде зелена светлина на бежанците към България? И има ли недопустимо вмешателство на южната ни съседка във вътрешните работи на страната ни? Това са само част от топ въпросите, които се задават през последните дни. И аз съм нетърпелива да чуя отговорите на турския посланник в София, негово превъзходителство Сюлейман Гюкче, който е ексклузивен гост на тази събота. Добро утро, ваше превъзходителство. Радвам се да ви видя отново в студиото на BTV. Добро утро, благодаря. Happy to be here. Thank you again. Радвам се, че съм при вас. Благодаря ви, приятно е, че сме заедно. Съболезнования за жертвите от атентатите. Ще поговорим само след минути изключително подробно за причините и целите на тези атентати. Но, тъй като само преди броени часове в българския парламент беше създадена една парламентарна временна комисия, която ще проучи всички факти и обстоятелства, свързани с твърденията за намеса на Турция и Русия във вътрешните работи на страната. Моля ви, помогнете на българските депутати и отговорете, намесва ли се Турция по недопустим начин във вътрешните работи на страната ни? Well, of course. Good morning again. Отново. Добър ден. Категорично искам да заявя, че това е много тъжно и много жалко развитие. Със съжаление чуваме подобно нещо. Турция не само е доказала, че е съсед и добър приятел на България, а също и един съюзник в НАТО и партньор в Европейския съюз. И за това, според мен, е доста жалко, че се развиват по този начин нещата. Но категорично искам да кажа нещо. Такова нещо няма. Няма вмешателство. Няма вмешателство на Турция във вътрешните работи на България. Не. Мисля, че тук става въпрос за една инициатива с политически мотиви. Но нека да спра тук. Защото задача на всеки парламент е да взема всякакви решения, да поема всякакви инициативи. Това е тяхно суверенно право. Господин посланник, това... Ако ми позволите да добавя още нещо, нека да кажа, че както преди 15-16 години турският парламент взе единодушно решение за това България и Румъния. И това Турция беше единствената натовска страна. Парламентът тогава не одобрява никакъв НАТО. Постави нещата така, че не би допуснала Турция разширяване на НАТО в никаква посока преди България и Румъния да станат държави членки. И сега искам да задам един риторичен въпрос. Тогава смяташе ли някой това решение за намеса във вътрешните работи на България и Румъния? Не мисля. Всички бяха много щастливи от това. Така че накратко. Приятели, съюзници и партньори не се намесват и нямат вмешателство във вътрешните работи на партньорски страни. Такова нещо няма. Но разбира се, много жалко. Една хипотеза. Тя би била, ако се случи, според мен, прецедент, но ако тази парламентарна комисия ви покани да бъдете изслушан пред нея, пред нейните членове, бихте ли се съгласил да отидете? Всъщност това не опира до моето решение. В международното право не съществува такава практика в дипломатическия протокол. И това е факт, който е известен на всички. Така че не бих могъл да коментирам.
Сега, няколко думи за премиера Бойко Борисов, който преди време призна за доста силен дипломатически натиск върху него от страна на държавните ръководители на Турция. Самия той да се намеси в вътрешния спор за лидерството в Движението за права и свободи и да заеме страната на господин Лютви Местан. Нещо, което той каза, че категорично отказал да направи. Питам ви съвсем откровенно, защо за Анкара е толкова важно лидера на ДПС да се нарича Лютви Местан, а не Ахмед Доган, например? Well, this is a question I would prefer not to answer because it relates directly to the domestic affairs of Bulgaria. По който бих желал да не се произнасям и да не отговарям, защото това е точно вмешателство, би било вмешателство във вътрешните работи на България. Това е първото. След това искам да кажа едно нещо да поясня. And again, with all due respect. И разбира се, с цялото ми уважение. Turkey never asked Турция никога не е молила никой български политик да вземе страна по отношение друга политическа фигура или обществена фигура в България. И това го казвам много отчетливо и ясно и категорично. Още веднъж, за да бъде ясно, оказвали ли сте самия вие като посланник или представители на турското посолство влияние върху определени фигури, от които зависи кой да бъде лидер на ДПС? Не. Категорично не. Категорично не. Според вас има ли истина в твърдението, че новата партия на господин Лютви Местан е родена в турското посолство? Не. Не. Изненадан съм наистина да чуя подобен въпрос. Не. Нека съвсем ясно да заявя. Според мен трябва да обърнем този разговор с така в малко по-обяснителен. Нито Турция, нито дипломатическите мисии на Турция се занимават с вътрешните работи на страните. Това е ясно. И искам тук нещата да се уяснят и да го кажа много ясно и отчетливо. Определено не желая и не бих желал да коментирам по какъвто и да било въпрос, който би могъл да се изтълкува като вмешателство в вътрешните работи. Но нека едно нещо да поясня. Може би това, което четете в пресата, не задължително да е вярно. Или част от него, или до голяма част от него. Ето ви. Сега, разликата между посолство и която и да било институция, в която и да било държавата. Посолствата нямат редакции на вестници, не са собственици на електронни медии и така нататък. И това е разликата между посолството и някаква прес. Казах го преди малко, ще го кажа и тук пред вас. Когато липсва достоверна информация, там се раждат слуховете и спекулациите, нали така? Смисъл на нашата среща днес в ефира е и тази, да кажем истината, за да отсеем лъжата, нали така? И когато казвате, че не трябва да вярваме на всички медии, аз съм съгласна с вас. Вие вярвате ли на вестник Стар, който написа, че Делян Пеевски и Ахмед Доган имат забрана да посещават Турция? Well, I do not trust any media. Не, нямам вяра на никоя медия. This includes включително the best known и най-познатата
най-познатите редакции и вестници в света. There's a good reason for that. И има много основателна причина за това. Because each and every media, printed, всяка медия, visual or whatever, regardless, независимо дали е печатна, електронна, they always have their own partisan views. Винаги имат пристрастен пристрастна гледна точка, включително и най-старите, най-исторически доказалите се медии в света. Така че, каквото и да се казва в медиите, каквото се излъчва, каквото се публикува, винаги представлява нечия гледна точка. И всички читатели предпочитат да купуват определени вестници, защото те съответстват на техния мироглед и на тяхното мнение. Доколкото разбирам, вестник Стар има пристрастие към вашия президент Реджеп Ердоган. И ще ви помоля наистина съвсем конкретно да отговорите. Има ли забрана за Делян Пеевски и Ахмед Доган да посещават турската държава, да влизат на територията на Турция? С удоволствие, да. Well, I can neither confirm nor deny. Нито мога да потвърдя, нито мога да отрека подобно нещо. And there's a reason for this. И имам причина за това. I have been asked this question before. Вече ми е задаван този въпрос. And I've told the same answer, и съм отговарял по същия начин. Which is, there is no official statement. А той е, че няма официално изявление, which came from a Turkish authority, което да излязло от турска държавна власт. So the rest. Now you're asking me on сега ме питате на живо в ефира и го казвам за пред цялата ви аудитория голяма, нито мога да потвърдя, нито мога да отрека тази информация. Много пошилка се вдигна в медиите тук в България напоследък и съм много изненадан. That's the answer. Е, това е въпрос. Това е отговора на този въпрос. И се надявам по този начин аудиторията ви да бъде удовлетворена. За съжаление, въпросителните остават. И пошилката се опасявам, че ще продължи. Колкото до спекулациите, че целият политически елит на ДПС има такава забрана, ще разберем ли някога истината по този въпрос? Well, actually, I think you're referring to a press мисля, че story, which тук се позовавате на една публикация във вестниците. За много хора ставаше въпрос там. За това ли говорите? Well, let me just tell you one thing. I also нека да ви кажа, и аз го чето. И аз четох тази новина. От медиите я разбрах. Trust me, повярвайте ми, така е. За над 130 души ставаше въпрос, които имат забрана да посещават Турция. Да, аз от мен във вестника прочетох. Нали преди 2 дена? И аз го четох във вестника това за първи път. Да. Because I read it on the media, и понеже съм го чел в медиите, но с огромно желание бих желал да имам информация, но не мога да коментирам. You must ask the media sources. Трябва да се обърнете към източниците от медиите. Откъде са разбрали и кой е техният източник за тази информация? Добре, не знам дали е дипломатично, но кога за последно сте се виждали с Ахмед Доган, например? What was the last time you saw him? When I saw last time Mr. Dogan, за последно се видяхме до господин Доган. It's a journalistic question, so I have no problem. Журналистически въпрос, това нямам проблем да отговоря. I have never met Mr. Dogan. Никога не съм се срещал с господин Доган. А с господин Пеевски? And how about Mr. Pevsky? I have never met Mr. Pevsky. Никога не съм се запознавал и срещал с господин Пеевски. А господин Местан? And how about Mr. Местан? I saw him recently. Не отдавна го видях, да. Не помня кога, но беше наскоро. Може ли да покажем една снимка, която е публична? Вие публикувахте в Twitter. Това е снимка, направена, доколкото, ако не бъркам, на 22 декември миналата година. Вие подарявате на господин Местан подарък за рождения му ден, който е 2 дни по-късно, на 24-ти. Къде е правена снимката? Декември, да, това му беше рождения ден, подаръка за рождения ден. Да, въпрос е, къде е правена снимката? It was in a restaurant, I think. В ресторант, мисля, че се случи, да. Какво му подарихте? What did you give him?
I think it was not something valuable. It was beads, I think. Мисля, че беше бройница. Бройница. Кажете ми, защо бившият лидер на ДПС, господин Местан, потърси закрила във вашата резиденция? So protection in your residence. От какво се страхуваше? What was he afraid of? Well, I prefer not to comment on this. Предпочитам да не правя коментар по този въпрос. It was not a protection. Защото тук не става въпрос за защита. And I think Mr. Местан has already answered questions from the media. Винаги отговарял на въпросите на медиите по този въпрос отново и отново, непрекъснато отговаря. Така че мисля, че задавате въпрос, който е свързан пряко с вътрешните работи на тази държава и ясно заявих, че не искам да се намесвам в това, а като се върна на вашия въпрос, бих могъл да ви кажа, че на този въпрос вече е даден отговор от господин Местан. I don't think so. Не мисля така, а пък аз мисля точно така. During his press conferences. По време на неговите пресконференции той даде обяснение. Последен въпрос. По какъв начин помогнахте на господин Местан в тези часове, в които той прекара във вашата резиденция? I didn't offer any help at all. Изобщо никаква помощ не съм предлагал. We had a brief meeting. Срещнахме се за кратко. And it was a pre-arranged dinner, actually. И всъщност това беше предварително говорена вечеря. And then, well, it just happened that you know, the events unfolded, you know, happened. Нещата се развиха по начина, по който всички знаете. Добре, да обобщим тази тема, за да вървим към другите важни теми. Започнахме с създадената вчера парламентарна комисия. Тук ще цитирам думите на бившия външен министър, вероятно го познавате, Кристиан Вигенин, който каза, че тази комисия със сигурност ще охлади, ще влуши отношенията между България и Турция. Прав ли е Кристиан Вигенин? Well, I cannot comment on that. I think the right не бих могъл да коментирам. Смятам, че този въпрос трябва да бъде така зададен на господин Вигенин. Аз много го уважавам. Той е голям капацитет, много опитен, като биш външен министър. И ако той казва подобно нещо по този начин, като биш външен министър, вероятно има нещо предвид и трябва да му се зададе въпроса какво. Ако трябва с една дума да определите какви в момента са отношенията между София и Анкара, коя ще е тази дума? Мисля, че са много добри. Две думи. It's two words. Okay. You can take either of the words. Very or good. Или много можете да извадите. Или добри, но и заедно. Притесняват ли ви подобни призиви, като този, който изрече бившия ни премиер Иван Костов, че вие трябва да бъдете обявен за персона нон грата? Well, I'm not. I'm surprised of any kind of comment. Изненадан съм от такива коментари. Well, I think you might like to also ask him to further elaborate on that. Може би е добре да се обърнете към него да поразшири така мисълта си, не към мен. But I think you've been asking these questions one after another. Задавате тези въпроси един след друг. Although it is not my intention to go into all of these questions. Макар че нямам намерение да навлизам в тези. Но нека да ви кажа едно. I think it's rather very unfortunate. Мисля, че всичко е доста жалко. To hear these things in a жалко е да се чуват такива неща. Claims or whatever. В толкова много една цяла поредица от такива изявления и е доста неуместно. And I think that it's rather very unhelpful. И не помага. In bilateral relations of any two за двустранните отношения на които и да било две държави. That you come forward, anybody. Непрекъснато да се излиза с такива неща. Който и да било. На всеки втори ден да излиза нещо подобно. Start complaining. И да почнат хората да се оплакват. And hurling accusations. И да се размахват обвинения. Така че, мисля, че е много далеч от това да помага на нещата подобно нещо. Да, мисля, че в този смисъл беше изявлението вчера на премиера пред
обществената телевизия по повод на отношението му с турския премиер. Добре, беженската вълна е изключително важна тема, господин посланник. Моля ви да хвърлите малко повече светлина върху тази част от изказването на турския президент Реджеп Ердоган, произнесено пред лидерите на G20 в Анталия миналата година. И точните му думи са: не можем във всеки един момент да ние можем във всеки един момент да отворим вратите към България и Гърция и да натоварим бежанците на автобуси. Позволете ми едно нещо да ви кажа. Това също съм го видял от пресата. Това е първо. На второ място, казва се, че допуска се, че това е една стенограма, която е изтекла. Доколко това обвинение е автентично и доколко този документ е стенограма е автентична, нито Европейския съюз е потвърдил, нито Турция е потвърдила. Нека всичко това да стане ясно и да излезе в ефир. Но, независимо от това, президентът ни по-късно публично направи коментар по отношение новините, които излязоха в пресата. Бих поставил тези думи в контекст, но не мога да коментирам думите на президент, защото би било недопустимо за мен да го направя. Нека да перефразирам въпроса. Сега, идва и отговор на въпроса ви. Отговорът е, но трябва да е в контекст сложено всичко, че Турция беше изложена на натиск от много държави от Европейския съюз да поеме всички хора, които идват от Сирия, всичките бежанци, което вече наброяват тия хора 2,9 милиона души. И това е почти половината от населението на България. И да не допусне тези хора да напускат Турция. This causes a lot of, you know, reaction in Turkey, I must tell you. Турция трябва да ви кажа, че това предизвиква огромна реакция. И по-нататък, още нещо ви кажа. Мисля, че няма логика в това. Open up your borders, да отвориш страници, да отвориш границите, да приемеш всички, без да решиш разковничето корена на проблема в Ирак и в Сирия. И да не правиш нищо. Да ги държиш хората там, в Турция, и да затвориш границите от другата страна. И да спиш спокойно през нощта. Президентът всъщност реагираше по този начин на публичните реакции на обществеността в Турция. Турция сега е най-голям домакин на бежанци в целия свят. Точка. При какви обстоятелства Турция би реагирала остро и би престанала да спира бежанската вълна преди границите на Европа, като България и Гърция е ясно, че ние сме на първа линия, на фронтовата линия? Опитваме се да даваме всичко от себе си и мисля, че това може да бъде потвърдено. До толкова може. Ако има някой, който по-добре може да се справи с това, с удоволствие да дойде да работим с него. А знаете ли колко бежанци има в България? Бройката. Сега в момента, както си говорим днес тук, на 20 февруари. Знаете ли колко души бежанци има в България, които са останали в тази? Не. 940 души. Така. Айде сега да почнем да говорим. Хайде. Значи за бежанската вълна и кризата, която има в България. Значи, има по-малко от 1000. И тук се позовавам на официалните цифри, на официалните бройки. Можем да започнем един дебат, една дискусия за това какво прави Турция и какво не прави Турция, като се говори за 2,9 милиона души от другата страна. Никой не поставя под съмнение ролята на Турция.
в предпазването на Европа. Благодаря за това. Именно всъщност това си мислех и аз, да. Така, атентатите. Отново кървави атентати с невинни жертви. Този път целта и на двата атентата бяха по-скоро турските военни. Каква е обаче по-голямата цел на тези атентати, господин посланник? I think the larger target in this case in this particular case в този конкретен случай. Excuse me, the military, but the larger target is terrorism. Да. And Turkey is fighting against terrorism for a very long time. Тероризма и Турция отдавна се бори с тероризма. I can give you a couple of figures. Over the last няколко цифри да ви дам. През последните няколко месеца имаше серия от атентати в Турция. Анкара, Истанбул, in other parts of Turkey. И други части от Турция. Some are related with PKK. Някои са свързани с кюрдската партия ПКК. It is not the Kurdish party. Кюрдска партия. It is a terrorist organization. Терористична организация. Thank you. Благодаря. And the other one, this latest one is related to YPG. И най-последния е свързан с YPG. Това е be classified as a terror organization which operates in Syria. Военизирана групировка, която ние искаме да бъде класифицирана като терористична група на територията на Сирия. А други са свързани с Даеш или Ислямска държава. За съжаление, Турция е фронтова държава, която помага на много държави, включително България, защото тя е на фронтовата линия на борбата с тероризма. И ако това... И това заслужава известна доза признание. Последен въпрос, господин посланник, той е много важен. Кой и как финансира тези терористични актове, за които говорим и които вие изборихте? Много уместен въпрос. И много внимателно го проучваме през последните няколко години. Но от последните атаки, тероризма не се ражда във вакуум. Има източници на финанси за тероризма. Повечето от тях, всичките да кажем, са от нелегална дейност, от престъпна дейност. Контрабанда на различни вещества, забранени. И те се контрабандират по мрежи, които се държат от организираната престъпност. Международна, на международна основа. И много внимателно разглеждаме какво се случва там. Работим с приятели, партньори, съюзници. И разбира се, България е в това число на партньори и съюзници. Това се отнася за всички, обаче. Нека да го поясня. Докато финансите на тероризма не пресъхна финансиране, докато не се прекъсне, не спре това финансиране, не може да се очаква терористичните организации, включително Даеш, да престанат да действат. Това е един затворен кръг. Едно чудовище, което се самозахранва от източници от международен произход. Разбирам ви. Благодаря ви много за този разговор. За мен беше интересен. Надявам се, че и за нашите зрители. А и се вярвам, че сме хвърлили повече светлина там, където имаше спекулация и неистина. Турският посланник, ексклузивен гост на тази събота. Останете с нас, продължаваме.